деца са наше суверенно и неотменимо право. Отхвърляме всеки опит естествената роля на родителите да бъде преразгледана, а родителската отговорност да бъде отречена или предоставена на държавата или на други лица. Децата имат нужда от майка, баща и семейство, за да имат нормално развитие. Отрицателният прираст и застаряването на населението, социалното отчуждение и изолация, липсвата на взаимопомощ и емпатия са причинени от упадъка на семейството като ценност. Родителството е превърнато от цел на независимия живот и израз на лично щастие, житейско затруднение, непосилно за мнозина. Противопоставяме се на всеки опит демографските и социални проблеми, предизвикани от обществения упадък на семейните ценности, да бъдат приписани именно на семейството с обвинението, че не е в състояние да изпълнява обществените си функции. В духа на Конвенцията за правата на детето утвърждаваме, че правата на децата не са естествено следствие на факта на нашите граждански права. Те възникват и започват да се упражняват в семейството и чрез него. Ние, родителите, сме първите и оставаме най-важните закрилници на децата си и застъпници за техните права. Именно ние, а не обществото, представляваме техния най-добър интерес. Ние, а не държавата, сме техните естествени закрилници и ние, а не назначени експерти, трябва да бъдем техните първи учители и възпитатели. Противопоставяме се категорично на всеки опит някой да се самоназначи вместо нас за законен представител на нашите деца, заговорител на техния най-добър интерес и гарант на техните права, за единствен техен закрилник. Отхвърляме всеки опит правата на детето да бъдат разглеждани извън контекста на семейството и родителството. Като последица от такава интерпретация, интересът на децата да бъде противопоставен на интереса на техните родители. Независимо от политическите ни убеждения, образование и социално положение, заявяваме: личните взаимоотношения между родители и деца и семейните ценности не са либерални или консервативни, религиозни или антиатеистични, модерни или изостанали, а не преходни. Защита на тези ценности, защита на своите, нашите и на децата ни, граждански и политически права, се обединяваме в национална мрежа, за да можем заедно да устояваме това, което е право на всеки един от нас и право на нашите деца.